Прекосяваме едно зелено море, след като току-що сме излезли на светло от сенчестите гори. Светлината и сенките често са в игра за надмощие във време-пространството. Повечето пъти си е чисто изпитание. И за да даде онова чувство за победа над собствените ти сенки, когато се изкачиш на по-високо. В здрача на сенките обаче също има светлина. Дълбок алхимичен процес е. Слизане в дълбините на душата, разслояване, трансформация и издигане отново като феникс. Фениксът лети само ако е автентичен и избран. Сенките не всякога изчезват, но окъпани в светлина, те престават да бъдат част от тъмнината. Тайната на алхимичното злато е вътре в теб и е във всяко човешко дете. Приемането е и освобождение. А след това е полетът. Вдишването на лъчите на слънцето в най-чистата му есенция. Тази, която е запечатана в самото сърце на мирозданието и във всяка наша клетка. Ние сме същества от светлина. Слънцето е в нас. Слънцето е портал, който се отваря едновременно към безмерния космос, но и към ядрото на човешката душа. Когато започнеш да приемаш и сенчестата си страна, да избереш да вървиш по високите хълмове и по-близо към слънцето, теб се запалва едно друго слънце и душата ликува. Понякога напред пътят е дълъг и труден, ала пътят назад е невъзможен. Изборът е само един – да го извървиш, да се научиш да оставяш ненужни товари, да пребиваваш в присъствието на настоящето, да разбереш, че мълчанието е по-силно от всяка молитва и мантра, да приемеш, че освен на този свят, окъпан в светлина и понякога даваш се в море от сенки, ти принадлежиш и на един много по-голям свят, че ти самия си много повече като човешко дете и в теб има сили мощни, колкото едно слънце. Дишай. Теб се отключват лъчите на вътрешното ти слънце. Дишай. Дишай. Жив си. Дишай.